Здравейте! Продължаваме с следващото видео. Това е за ресурсите, което се появи внезапно. Отваряме пак продуктовата спецификация, която се отваря последния път. Настройки, производство, продуктова спецификация, продуктова спецификация. Когато сте готови с това, на таб на операции може да кажете какви операции се извършват. В случай имаме операция сглобяване. Операция сглобяване се извършва на ресурс фреза, което звучи малко нелогично, но в момента това имаме създадени като ресурси. Време за производство 2 бройки за 1 час. Това означава, че за половин час можем да направим една операция. Как влияе това на поръчките? Т.е. влизаме вече и в следващата тема. Ако клиент си поръча този готов продукт 3, какво се случва? Ние трябва да направим поръчка за продажба за клиент Белостил, например. Той ще си получи стоката от склад готова продукция. Срок за доставка трябва да бъде готово за 26. Какъв артикул поръчва? Ами поръчва готов продукт 3. Колко броя? 10 броя. Не сме дефинирали цена за Белостил, затова цената трябва да я напишем на ръка. С това поръчката за продажба е готова. Какво можете да направите от тук? От тук може да разпечатате, например, по форма фактура. И да я изпратите на клиента. С този бутон. Ако клиента има въведени имейли. В противен случай няма да успеете. Така, допълнително от тази стрелка може да създадете работни поръчки. Ако се върнем на спецификацията, тук имаме готов продукт, който се състои от друга спецификация. Или системата би трябвало да ни създаде 2 работни поръчки. Какво означава състои се от друга спецификация? Връщаме се на примера за масата, която се състои от крака и плод, но краката ги произвеждаме ние. Тоест, ако това е масата, когато я произвеждаме, ние ще имаме 2 работни поръчки. Първа работна поръчка за производство на краката, втора работна поръчка за производство на цялата маса. Избирам към работна поръчка, отваря се следния екран. Тук трябва да избера обнови данни и се показват всички поръчки за продажби, за които искаме да стартираме производство. Това е важно. Може да имате много поръчки за продажби, за които искате да стартирате производство и ще ги видите тук като таблица. Може да изберете за коя искате и за коя не искате да стартирате производство. Трябва да посочим крайна дата 20. Окей. В дълбочина всички. Какво означава това? Искаме да създадем за всички поднива работни поръчки. Важно е да изберете покажи дневник, отвори работна поръчка и след това обнови данни. След това избирате бутона трансфер. Когато изберете този бутон трансфер, създавате работни поръчки. Този артикул няма спецификация, въпреки това ние можем да създадем работна поръчка. Какво означава без спецификация в случая с производството на мебели? Можете да изберете кухня, която е нестандартна. В случая, като е нестандартна, вие няма да правите спецификация за нея. Просто казвате създай работна поръчка и в самата работна поръчка вече може да опишете материалите, от които се състои кухнята. Ако има спецификация, тая спецификация се копира в работната поръчка. Тоест, ако произвеждате стандартни неща, е добре да имат спецификации. Ако всяка работна поръчка е с специфична спецификация, е добре да нямат спецификации. Цъкаме да. Следващата операция ще прехвърли поръчки за продажба към производство. Желаете ли да продължите? Да. Желаем да продължим. И в момента
имаме създадени две работни поръчки. Едната е за елементите, втората е за крайния продукт. Цвета им е зелен. Процентите на завършеност са 0. С това покриваме до някаква степен и следващата тема – списък работни поръчки. Как се стига до тях? Производство, работни поръчки. Отваря се един списък, в който се виждат работните поръчки. Вие може да ги филтрирате по клиенти, получатели, начало от, начало до и така нататък. В момента с това приключваме това видео. Следващото видео ще бъде за свързани документи към работна поръчка. Благодаря.